Апелативният съд в София ще гледа днес делото за убийството на Евгения Владимирова. На 25 юни 2024 съда отложи делото. Причината бе, че е назначена в предходното заседание медицинска експертиза, която все още не е готова. През април 2024 се проведе първо заседание по делото, което вече тече на втора инстанция, след като Софийския градски съд осъди на доживотен затвор съпруга на жертвата Орлин Владимиров и неговия баща Пламен. Присъдата обаче бе обжалвана. Сега има назначена нова експертиза, която трябва да установи механизма на убийството и причините за смъртта на Евгения. Нейното тяло беше открито в куфар край Перник след едномесечно издирване в края на 2021 година. Обвиняваме за убийството със съпругът и Орлин, който тогава опита да заблуди разследването. Журналистите даваше интервюта, симулираше, че е много разстроен съпруг. Обвиняваме и неговия баща, който според разследващите е помогнал в укриването на следите на престъплението. Днес близките на жертвата отново са пред съда. За какво настояват те? Отиваме към Татяна Йорданова. Здравей. Добро утро, Таня. Здравейте, да. Три години след това зловещо убийство можем да кажем, че все още продължава битката за справедливост на близките на Евгения. Както и вие казахте, миналата година Софийски градски съд определи доживотна присъда и за Орлин Владимиров, и за неговия баща Пламен Владимиров. Само че сега Пламен Владимиров, бащата, е на свобода срещу 5000 лева гаранция. Освен това, както и вие казахте, чака се повторна експертиза, която да установи каква точно е причината за смъртта, тъй като претенцията на обвиняемите е, че Евгения е паднала, ударила е главата си в кухненски шкаф и това е причинило смъртта й. Сега за това ще поговорим с родителите на Евгения Капка Чорбанова и Андрей Чорбанов. Добро утро! Има и организиран протест. Всички хора зад вас ви подкрепят. Кажете, какво е основното ви притеснение за днешния ден? Ами аз първо да кажа добро утро на зрителите на Нова телевизия. Искам да припомна случая, защото другата седмица в неделя, точно 3 години откакто тя е убита. Това е едно брутално убийство. Удушена е в къщи от съпруга си. След това е умотана главата и с 4 пласта кухненско фолио. Нали се сещате, че тя сама не може да си умотае главата, след като вече е убита. Натъпкана е в един куфар. И на помощ се притекал баща му, който товарят куфъра в неговия джип и бащата го изхвърля в Пернишкото хвостохранилище. Искам да кажа на всички родители, да знаете, просто човек не знае на кого си дава детето. Перфектното държание към нас, убиеца с висше образование, работеш в международна фирма с 5-6 хиляди лева заплата, тих, спокоен, няма да дойде да каже имаме проблеми, нито той, нито бащата. Направо се убива. Няма 6-5 тук. Имаше информация, че след самото убийстване, след като той успява да скрие трупа и в куфар и да го пусне във водоема край Перник, всъщност той идва на вечеря у вас. Да, така е. Два пъти идва на вечеря у нас след убийството, сяда на масата. Имаше ли нещо подозрително тогава в държанието му, когато питахте къде е Евгения? Единственото подозрително в държанието беше, когато казахме, че искаме да застане на детектор на лъжата и той отказа. И от тогава ние започнахме да се съмняваме. Благодаря на полицията, че след едномесечно търсене от наша и от тяхна страна успяхме да я намерим, защото той се гласил да избяга с детето в чужбина. Все пак полицията си свърши работа, поне да знаем къде е трупа на детето ни, а не да си мислим, че тя и да я изкарат не е виновна, че си е зарязала детето. Сега опасенията ни са това, че се иска втора експертиза, която вече е направена. Днеска ще се гледа в съда и естествено ние като родители се притесняваме какво ще бъде становището на съдиите. Защото неговите адвокати искат да изкарат, че тя е паднала върху един шкаф и си ударила главата. В първата експертиза и аутопсията на трупа тя въобще няма нараняване отзад на шията. Нейните наранявания са отпред на шията,
с отпечатъци на пръстите му, където е душил. Да. Как гледате на изречението, което Орлин Владимиров казва и предсъдиите? Аз никога не съм искал това да се случи. О, не. Той си го е намислил целенасочено, защото 13-я е датата на тяхната сватба. За мен дори си е избирал дата. Как ще коментирате и това, че неговия баща, който всъщност е съучастник в укриването на трупа, не знаем дали и преди това в планирането на това как да се случи убийството, как ще коментирате това, че той срещу 5000 лева в момента мярката му за неотклонение е такава, че той е на свобода? Това е възмутително. Осъден на доживотен затвор, да се разхожда на свобода сред обществото. Това е просто възмутително. И друго искам да кажа. Това е планирано убийство. Сутринта убиеца е ходил в Перник заедно с баща си да огледат мястото, което да изхвърват. Така че това е абсолютно планирано убийство. Един от аргументите обаче за пускането на свобода на бащата е, че той е с чисто съдебно минало и в много лошо здравословно състояние. Това как ще кажа? Мъжът ми също не е в добро здравословно състояние, така че това не е оправдание да бъде пуснат на свобода. В момента кой се грижи за детенцето? В момента... Сина ни в момента е настойник на внука ни. И го отглежда в неговото семейство. Какво има нужда това дете? Нужда има от майка, при всичко. Но, за съжаление, я загубихме. Да. Да поговорим още малко и за профила на Орлин. Вие казвате, той имаше две лица. Дъщеря ви Евгения някога споделяла ли е, че той е проявявал второто, това по-лошото, по-страшно? Не. Той е... абсолютен артист. Той се умял да скрие това второ лице от нея, от нас, от приятелите си. Сега, като се върнем назад, е имало някакви знаци, но ще ми ги пропуснали, за съжаление. Успявате ли да си размените нещо, някоя дума в съдебна зала, дори с него, с баща му? Не, те мълчат. Държанието им не показва никакво съжаление за случилото си. Това, че искат да се спасат и измислят разни варианти тяхните... Желанието е единствено да излезнат колкото се може по-скоро на свобода. И да са сред обществото, сред хората. Но може да убие и следващата си жена. Няма гаранции като излезне. Той си е тих психопат. Да. Тих и умен. Така е квалифициран. И последно, финално, какво разбрахте вие за тези 3 години за българското правосъдие? И до тук аз лошо не мога да кажа. Нито за полицията, нито за съдиите. Да. С надежда. Все пак е доживотен затвор, но нашето желание на цялото ни семейство е доживотен затвор без право на замяна и за двамата. Защото бащата, ако е знаел, могъл е да дойде до вкъщи и да каже, бе, вижте, какво те имат някакви проблеми, да си приберем детето. Благодаря ви. Да, продължава и днес тази 3-годишна битка за справедливост. Ще видим какво ще бъде решението на апелативния съд. Благодарим на Татяна Йорданова и следим хода на делото. Сега